Но сега има ли фенове на Азис тук? Добре, къде е майката? Ето я! Ето я! Няма да питам за баща ми къде е. Важно е майка ти да е тук. Малка, беше не помня точно, ivkaBeibi on the phone. Така да е, може би настъпи момента, в който мога да попитам защо, когато един мъж спи с много жени е пич, а когато една жена спи с много мъже е лека.